Здравейте хора, днес ще ви покажа как може да си направите обикновен слайм. Та, ако ви е интересно, продължавайте да гледате. Нужните съставки ще са ни боракс, пяна за бърсене, няма значение каква е. Аз в момента ще използвам тази, която е бяла на цвят. Лепило, което използвам C200, това ми е от Jumbo. Въобще няма какво значение да е, но просто не трябва да е сухо, а трябва да е течно. Ще ви трябва също така и шампуан. Няма значение на каква марка е, пак казвам. А другите нужни работи ще са ни купа, в която слагаме съставките, буичка за отсветител, ако искате, разбира се, и лъжички. Ще започнем като изсипваме лепилото. Моето лепило беше наполовина пълно и аз го изсипах цялото, та вече няма нищо в него, както виждате. Така, след това ще започнем като слагаме пяната. Ще ви предупредя да слагате поне 3 такива лъжици. И след това ще сложим боракс, колкото на чайна лъжичка. Сега ще разбъркаме. От боракса самото лепило започва да се отделя. Така, след това ще сложим от този шампуан. Не много. Толкова според мен е достатъчно. И забравях също така, че ще ни трябва много малко вода и доста бъркане. Ако не ви е удобно, може да го мачкате и с ръце. Но аз ще бъркам първо с лъжицата доста и след това ще ви покажа как ще го мачкам. Вече е време да сложим и боичката. Моята е зелена. Аз прибавих още малко боичка. Искам да предупредя, че вече го хващам с ръце и няма да мога да снимам. Тук е доста голяма кочина, но пък се заслужава за това хубаво нещо. Не се притеснявайте, ако имат такива малки топченца. Те са от боракса, защото трябва да го мачкате много, за да се разтвори в самото желе. И малко може първо да ви подсвети ръцете. Но пък след това вече боята се измива. Та хора, ако ви е харесало това много яко и сладко нещо, дайте палче нагоре и се абонирайте за каналът ни. Чао, чао, до скоро!